Здравейте, прекрасни и слънчеви хора! Изключително ми е приятно отново да стартираме деня си заедно отново, да споделим малко време и енергия в това пространство, което ще преживеем заедно, тези мигове, в които ще се мурнем заедно. Така, кажи ми, кои са твоите най-близки петима приятели и хора в живота ти, за да ти кажа какъв си ти? Знаеш ли, че ти самия си средно аритметичното между петимата най-важни хора в живота ти? Тук обаче не става въпрос единствено само за приятели или роднини. Тук става въпрос за всички онези хора, на които ти отдаваш твоето внимание, енергия, насочваш мисли и фокус към тези хора. Изключително важно да го осъзнаеш. Не просто кои са твоите роднини и най-добри приятели, а кои са онези хора, на които отдаваш най-голям фокус на твоето внимание. Кои са тези хора, на които подаряваш твоята енергия? Кои са тези хора, на които подаряваш настроението си, знанията си, болката си, пътя през който си преминал? И затова е изключително важно, прецизно, да можем да наблюдаваме тези хора и да чувстваме колко приятно обменяме енергия, обменяме потока на живота, обменяме нашата заедност. Много често обаче егото ти понякога те кара и те подхлъзва в желанието си да спасиш целия свят, да започнеш да спасяваш света и да създаваш комфорт дори там, дори на хора, дори на такива същности, които няма нужда точно ти да си човека, който да създава техния комфорт. А това открадва, изпива, отнема огромно количество от твоята положителна и градивна енергия, с която разполагаш. Защо правя този лайв? Защото вече се струпаха прекалено много такива неща, които някой ме пита или които... Ето, например, вчера срещнах едно прекрасно същество, което ми сподели следното нещо и ми каза така: Миленка, срещнах моя стара приятелка, която не бях виждала от години. Веднага се усети огромната разлика, която има между нас, мястото, където аз се намирам, дори начина, по който изглеждам, и мястото, където се намира тя. Тя започна веднага да ми се оплаква за много лошото отношение на нейната шефка към нея, за недоброто здравословно състояние, за това, че няма партньор до себе си в момента, за това, че толкова много неща като че ли се струпват на главата наведнъж. И аз, каза ми това прекрасно същество, реших да поема това момиче, моя стара приятелка от доста години преди това, и да се погрижа за нея, защото аз вече изминах голяма част от пътя, реших, че мога да й помогна. И така, каза тя, захванах се аз с нея, започнах да й подавам всички от тези прекрасни неща, които помагаха на мен. Помогнах и да си вземе медитации, така насърчих я да започне да гледа твоите клипчета, да променя малко по малко живот си, да чете подходящи книги. Въведох я в буквално в целия си живот, дори намерих работа на това момиче, защото тя отчаяно ми говореше колко зле се чувства на старото си работно място. Буквално и позволих да навлезе в живота ми и буквално след време, без да се усетя, тя вече говореше по същия начин за новия си работодател. Говореше лоши неща за моите приятели и хората, които бяха близо до мен. Най-вероятно чувах, че говори лоши неща за самата мен. Кажи ми какво да прави, ми каза това момиче, и дали ако аз се разделя с това момиче, това няма да ме направи лош човек, и дали аз ще постъпя много лошо, ако просто малко по малко започна да я така да я оставим, да бъде малко по-далеч от моя живот и да поставим лека, здравословна за мен граница. И разбира се, това момиче очакваше аз да й кажа: да, ти си много лош човек, ти трябва непременно на всяка цена да помагаш на всички същества, които са ти поискали помощ. Но
Има едни хора, които идват в живота ти, за да те научат да поставяш ясни граници и понякога да те научат да предпочиташ своя собствен комфорт и това да се грижиш за твой собствен комфорт, пред това да се грижиш за комфорта на някой друг. И това в момента ще ми кажеш ти, го казваш точно ти, Миленка, която абсолютно безвъзмездно раздава всичките си знания, цялата мъдрост, която е научила, през цялата болка, през която е преминала, обиколила си целия свят, за да научиш толкова много неща и просто е така ги раздаваш на хората, само защото разбираш ли да помагаш на хората. Много правилно би си помислил и това е нещо много важно. И веднага ще ти обясня едно голямо но, което стои точно на прага на това, което ще си помислиш веднага. Да, аз наистина раздавам всичките си знания, до които никак не съм достигнала лесно и никак не ми е било директен път до всичко това, за което ти разказвам днес. Обиколила съм много държави, посетила съм много големи учители, преминала съм през много дълбока вътрешна болка, която всъщност е довела до мъдростта, която, както казвате, извира от мен. Понякога, естествено, едва ли съм най-мъдрия човек на света, но искам да забележиш, това изглежда, че го правя за всички хора. И аз го правя за всички хора, но голямото но тук е, това са хора, които сами са пожелали да вървят по пътя. Искам да забележиш, аз никога не съм и няма да отида и да пиша на нечия страница и да давам пътища в живота на някакви хора, които въобще не са поискали от мен подобно нещо. Никога няма да се намесвам в живота на хората, дори да стоят някъде близо до мен, освен ако, разбира се, не се случва нещо драматично, нека не изпадаме в крайности, но просто така да отида и да въздавам мъдрост на някакви хора, това никога няма да го видите от мен, нито в живота, нито в социалните мрежи. Единственото, което правя, е факта, че аз споделям своите знания, нещата, до които съм достигнала, пътя, по който вървя, защото пътя пред мен също го има още и той предстои и вярвам, че още много път има пред мен. Именно това прави сладостта на прекрасния живот, който живея и аз. Онези малки препъни камъчета, малки препятствия, които отново и отново ми се налага да осмислям, да поглеждам от различни гледни точки. Но нищо от това не правя, ако човек не е дошъл на моята страница. Ако човек не е потърсил, ако човек не е пожелал нещо да се промени в неговия собствен живот. Да, моя живот в момента няма абсолютно нищо общо с живота ми, който беше преди 5, 10, 15, 20, 30, 40 години, защото аз във вътрешен план съм съвсем друг човек. И точно за това нещата, за които разказвам тук, те са толкова работещи, защото това не са някакви прочетени, назубрени и рецитирани неща. Рецитирани неща можеш да срещнеш навсякъде. Нещата, за които аз ти говоря, те са минати през моята болка, през моята опитност. И затова аз не съм толкова крайно арогантна да отричам напълно някакви неща. Затова тая мекота, която всеки от вас, когато ме види, ми казва, че излъчвам, тя затова е мека, защото тя е шлифована през остриетата на много-много тежки житейски ситуации, през които съм преминала. Та, аз, въпреки че привидно изглежда, че просто оставям тези неща да стигат където и да е, всъщност законите на Вселената, те имат своята роля във всички тези неща. Вибрационната същност на хората, които се докосват до всичко това, което аз наистина подавам. Но то не е за да отида и да давам акъл на някой и да му казвам как да си живее живота. Това няма да го видите никога от мен, защото просто това не е моята същност, защото онова, което съм разбрала, е, че за да може човек да научи нещо добро за себе си, за да може човек да вземе големите уроци за себе си, той трябва да премине и той
по своя път. Половината час, представи си този път като едно мостче, като онова мостче за двете козлета. Помниш ли двете козлета, дето се заяждали, никой от двете не искал да отстъпи и накрая и двете паднали в реката. Обаче аз друго имам предвид. Този целият път, който вървим с теб, той наистина е точно като онова мостче на двете козлета. Само, че тук няма съревнование. Тук моята работа е да те доведа на пътя на мостчето. Може би да те доведа до половината път. Обаче останалата част от пътя ще е важно да извървиш сам. Именно това извървяване сам е твоята опитност, която ти ще натрупаш. Точно същата аналогия се случва и онова, което искам да кажа към онова момиче, което срещнах вчера, което тръгва да измъква от калта, буквално, своята близка приятелка от минало време. Първото нещо, което е изключително важно, да знаеш, можеш да измъкнеш човека от калта, но не можеш да махнеш калта от човека. Дори да измъкнеш човека от калта, ако той сам не пожелая да махне калта от очите си, от капаците, които си е сложил, от сърцето си, от вибрациите си, тази кал рано или късно ще избие, тази кал рано или късно ще пробие и ще наделее. Ти не можеш да махнеш калта от същността на човека. Това е негова работа. Да пусне чистачките, да измие своята собствена вътрешна същност, да заискри отвътре. Ти можеш да му създадеш някакви външни обстоятелства. Можеш да му покажеш твоя път и го прави. И бъди много добър с хората, които наистина имат нужда от твоята помощ. Но различавай кога правиш помощ, кога даваш подкрепа заради твоето собствено его до голяма степен. Защото аз, разбирате ли, вече съм минал по този път и знам пътя какъв е. Пътя на всеки човек е индивидуален, затова сме се разбрали много пъти. Но какво правиш, когато просто вземеш човека от калта и го измъкнеш и го отведеш на най-почистеното, изметено, подредено, чисто, слънчево и проветрено пространство? Първото нещо, което е важно да се замислиш е, защо този човек е там, където се намира? Защото има причина този човек да е точно там, където се намира. Защо пък толкова много компоненти не са си на мястото? И проблеми с работодателя, и проблеми с партньора, и всички останали неща, свързани с здравословното състояние. Защо се случва това? Каква е вибрацията, която излъчва този човек? Помогни му, дай му път, дай му криле. Но не се опитвай да свършиш неговата работа. Не се чувствай длъжен. Ето в контекста на всичко това, за което си говорихме, вече мога да кажа темата на това клипче и на това лайфче, защото темата на пръв поглед изглежда малко арогантна. Не си длъжен да осигуряваш нечий комфорт. Звучи малко арогантно на пръв поглед, нещо, което никак не е в мой стил, но ти всъщност, в контекста на това, което си говорихме до момента, не си длъжен да осигуряваш комфорт на някого другиго. Твоята задача е да подадеш ръка, да подадеш преки пътища, да кажеш нещата, които работят за теб. Но не си длъжен да осигуряваш цялата комфортна среда на този човек, защото той трябва да я осигури сам за себе си. А тази комфортна среда той може да осигури само по един единствен начин, когато започне да променя себе си. През калната си вътрешност този човек няма как да привлече светла, проветрива и красива реалност. През калната си вътрешност този човек, дори това, че си го измъкнал, известно време тази инерция ще го движи, а рано или късно той ще започне да хвърля кал по новата реалност, в която е попаднал, по новия работодател, по новия работник, по новия партньор, по новите си приятели, по твоите най-близки приятели и накрая ще хвърли кал и по теб самия.
Много е тъжно, но всеки човек получава в живота си там, където вибрира. И когато ти, ставайки все по-чиста вътрешна същност, започваш да създаваш и да оформяш твоята среда, твоите близки хора, твоите контакти, твоите взаимоотношения. И когато един такъв човек, който вибрира и разпръсква кал около себе си, изведнъж го вземеш и просто го сложиш, просто го имплантираш или просто го пуснеш като парашутист в тази нова среда, в началото той ще се почувства много добре. Най-вероятно дори ще ти бъде благодарен. Той ще започне да сияе, защото разбира се, тази хубава, проветрива реалност, тя винаги е по мярка на всеки, тя винаги е по вкуса на всеки. Но рано или късно ще усетиш как този човек започва да пръска кал на новото място. Не дей да носиш на гърба си такива хора. И каква е, кога всъщност да разбереш, че е време да пуснеш такова взаимоотношение? Как можеш да разбереш, че това взаимоотношение вече започва да те налива с кал и теб самия, така че едва вече си поемаш въздух, защото непрекъснато ти се налага да търпиш оплакванията на този човек, да слушаш кълта, която той излива по твоите познати или по неговите нови хора от новото му обкръжение. Ти вече се чуеш как да закрепиш себе си в тази среда, само и само защото ти трябва да бъдеш добрия човек, който непременно трябва да помогне на всеки, който се нуждае. Обаче дали този, който се нуждае, има волята и желанието да помогне на самия себе си, или той просто иска в нова, почистена, абсолютно свободна от кал среда, отново да налее старата мръсотийка, с която той всъщност е дошъл? Кога е време да пуснеш този човек? Това е въпрос, който не знам дали точно аз трябва да ти отговарям, защото това е един отговор, който аз продължавам да търся много дълго време. Аз съм зодия Везни. Аз съм много търпелив човек. Аз съм човек, който много държи на хармонията, добрите взаимоотношения, добрия баланс. Везните се славят с това, че са готови да направят всякакви компромиси, само и само да запазят мира и спокойствието. Но, онова, което достигнах аз през много болка. Аз съм човек, който точно поради спецификата на моя характер обичам да давам много, много, много шансове. Толкова много шансове, че да може после моята съвест да е чиста. Защото аз винаги имам онова чувство на съмнение, онова червиче, което се прокрадва. Дали няма да ощетя някого? Дали пък няма да направя така, че всъщност да по някакъв начин, вместо да помогна, да попреча? Винаги това е нещото, което стои на дневен ред. И точно защото аз съм толкова чувствителна на тази тема, аз винаги давам повече от стотици възможности. Наблюдавам човек, изследвам, подавам сигнали, слушам обратната връзка, не само това, което ми казва вътрешния глас, но и хората около мен. Продължавам обаче да наблюдавам, аз не взимам мерки, докато не стане много, много, много неприятно. Но това, което мога да ти кажа, защото последното нещо, което искам да направя, да ти дам съвет, отрежи този човек и го махни от живота си. Не. Но това, което мога да ти кажа, наблюдавай човека. Онова, което правя аз, е до момента, в който виждам, че човека се развива във вътрешен план. Че човека има волята, има желанието, прави някакви стъпчици. Опитва се, осъзнава поне мъничко. Тогава аз съм човека, който е готов да дава хиляди, хиляди, хиляди шансове. И го правя. Но тогава, когато видя, че от отсрещната страна, нали знаеш, идва един такъв момент, в който ти си дава толкова много шансове, че този човек вече започва да усеща и да си мисли, че ти си длъжен не само да му даваш шансове, но и да продължаваш да изливаш това изобилие от хубавини и светли и чистички неща, просто трябва да ги изливаш върху този човек. И точно това ми разказа и момичето вчера.
И точно това ми разказват и много хора в тези дни. Изключително интересен е този момент. Момент, в който да, настъпва един такъв момент, в който е време да осъзнаеш кои са хората, на които отдаваш твоята енергия, твоето внимание, твоето време, настроение, знания, опитност, вибрация. И точно както ми каза момичето вчера, в един момент, каза тя, осъзнах, че аз отделям все по-малко време за истински важните хора в живота ми, за истински близките хора в живота ми, за да мога да помагам някому, който не желая да променя себе си. Той просто си мисли, че някой трябва да му даде една нова среда, където той да продължи да играе старите си номера. Да, никак не е лесен, никак не е лесно това решение, но наблюдавай хората около теб, защото петимата човека в твоя живот, на които отдаваш най-много от себе си, на които отдаваш вниманието си, дори да не ги виждаш често, но ти мисли за тях, слушаш ги внимателно какво ти разказват. Тези петима човека определят и твоята реалност и няма да се усетиш как малко по малко ще започнеш да се връщаш в една позиция, откъдето си се опитвал лекичко да издрапаш. Понякога в живота, прекрасно и слънчево същество, има едни такива моменти, в които говорихме си в един от предишните лайфчета за тях, в които учиш уроци, след което идва някакъв изпит. И е много важно дали ще вземеш изпита, дали ще реагираш адекватно на ситуация, която вече си минал не един, не два, не три, а може би стотици пъти. Какъв е изпита и как ще успееш да вземеш изпита, как ще успееш да завършиш този курс на обучение, през който си преминал? Ще умееш ли да поставиш твоята здравословна граница? Знам, че вече не е нужно да го казвам, но аз ще го кажа отново заради новите хора, които се присъединяват вибрационно към нашето пространство. Тук изобщо не става въпрос за това да не помагаш на хората. Това да го кажа точно аз е невъзможно. Аз, която правя неща за толкова дори напълно непознати хора за мен, това само така изглежда, всъщност аз познавам почти всеки един от вас на чисто енергийно ниво. Но, да, идва един момент, в който след като си давал, виж как човека започва и тебе да те залива с неговата кал, която вече ти е дошла до една позиция, от която ти вече не можеш дъх да си поемеш. Тогава може би е време да почувстваш, че е време да поставиш някаква здравословна граница. Защото не е твоя работа да се грижиш за комфорта на такъв човек. Твоята работа е да се грижиш за твоя комфорт и за комфорта на хората, които са близо до теб. И може би, прекрасно и слънчево същество, когато поставиш такава здравословна граница, може би в този момент истински ще помогнеш на този човек да осъзнае, че има нещо, което е време да промени истински в себе си. Има нещо, което е време да застане очи в очи със себе си и да погледне какъв е той и защо му се случват и му се връщат всичките тези неща, които преживява. Може би всъщност това, тази здравословна граница, която ще поставиш, ще бъде най-благородният урок, който някога ще си дава. Защото това, че поставя здравословна граница, не те прави лош човек, не те прави безскрупулен, не те прави безчувствен, не те прави човек, който не се вълнува от проблемите на другите. Точно обратното. След като си давал, наливал и след като може би кофата е пробита, има ли нужда да продължаваш да го правиш? Може би човека ще израсне и ще те попита отново след година, две или пет. Може би има нужда да премине още малко през неговата опитност. Но така или иначе, единствената негова задача е да се грижи за неговия си комфорт. Твоята задача е да помагаш, но ти не можеш да минеш пътя, целия път по моста,
защото той трябва да мине и своята част от пътя. Някъде някой беше казал, в момента не си спомням кой точно, че доброто ти възпитание се отнася към това да приемаш лошото възпитание на другите хора. Припомни ми, ако се сещаш кой го е казал, защото е безкрайно ценна мисъл. Това не е доброта. Това е автоагресия. Защото едно от важните неща, които е важно да се замислиш, тогава, когато кълта ти е стигнала до тук и едва самия ти си поемаш въздух, тогава, когато си залят от негативизма на този човек, който е толкова зает да ти обяснява защо целият свят е несправедлив към него, тогава може би е време да осъзнаеш, че е време доброто ти възпитание да се отнася към това, да се грижиш и за самия теб, и за твоя собствен комфорт. А за комфорта на другия човек, отговорността, грижата и задачата е основно негова. Така че, прекрасно и слънчево същество, помагай винаги с каквото можеш, но не до степен, в която да отнемаш възможността на човека да мине по мощчето на собствен ход, или пък да позволиш на този човек да окаля твоята светла реалност, която ти си изграждал толкова време, само защото, разбираш ли, ти трябва да мислиш, че си добър. Това, че умееш да поставяш здравословна граница, не те прави лош човек. Беше ми изключително приятно и днес да бъдем заедно, а ние с теб продължаваме напред и нагоре. С малки крачици, понякога с големи стъпки, напред и нагоре, към все по-добрата наша версия. Нека да бъде вълшебен, магичен, дъгичен, пеперуден, защото днес ми е много-много пеперудено. Много прекрасен денят, защото прекрасно и слънчево същество, животът е истински прекрасен. Вълшебен ден скоро!